повече хора в моето ново видео. С Митката той ще ми ги подава високи и аз ще ги спасявам. Така че ще видим какво ще стане. И до след малко. И кучето в момента играе с нас в футбол. Дами и господа, той играе в футбол, мисля, че спука топката това куче. Мерси. Така, добре. Отбор с Бела и кучето и Димитър и Джимо. Искам пак да ми пасваш. Добре. И тръгваме. Ложене. Дай, Дими, дай! Ето. Хора, кучето умря. Хора, луда работа. Кучето също играе с нас футбол. Това не е добре. Дима подава, Бела стреля. Така. Димо и спасяване за Димо. Така. Димо подаване. И какво прави Димитър Асенов Павлов? Чао, хора. Бела напуска терена. Димо. Така, спасяване за Димо. Така, сега чакай да обясним правилата. Трябва да прескочи тази врата, тази топка трябва да прескочи тази врата и да вкара на Димо вратата, както може да видите, приятели. Така че хайде да започваме. Така, прескочи вратата, но няма гол за Димитър. Подаване за Димо и той прескача вратата успешно. Така, нека да видим пак подаването на Димо, на Димитър. Да видим дали ще прескочи. Прескача и гол няма този път, приятели. И пропуск за Димитър Павлов. Чао! Така, Димитър стреля, прескача през вратата и няма гол, приятели. Димо сега е на ход да видим дали ще прескочи вратата и прескача вратата. Димитър ще стреля. Нека да видим какво ще направи и той. Така, да видим дали ще прескочи тази врата. Прескача вратата и няма гол за Димитър. И така, тук вече нямаме врата и спасяване за Димо. Така. Подаване за Димо и нека да видим какво ще направи Димитър. И този път няма гол. Така. И Димитър стреляш, направо насочвам към вратата. И аут за Димитър. Така. Топката отиде в другия двор, така че след малко се връщаме, като Димо вземе топката. Подаване за Димо. Така. Димитър стреля, да видим дали ще има гол. И аут този път. Така, подаване за Димитър. Стреляне по-точно и отново ще е аут този път. Няма файда. Така. Пак стреляне и този път минаване над горната града, приятели. Така. Димитър е там в величината. Стреляне и няма гол този път, приятели. Така. Пак стреляне за Димитър и направо насочвам в това и няма гол, приятели, този път. И хора ще ходим в другия двор, защото тук много причесвам се.